Айде, давайте! Айде да малко. Палеца отгоре. Драска много малко. Айде, обърни се. Она до телефона. Риби. Няма да запомня. Браво, симпатяга! Супер! Айде сега само ела и го пусни. Супер си! Ама трябваше да се събудиш така да си го пуснеш да си замина. Така. Чакай да го снимаме. Така беше точно, нали? Да. Ето той ще го пусне коцата. Айде. Айде, малко. Така. И как беше? Не на месарскината? Да, точно така. Ако не беше казал да го взема за чорба, изобщо нямаше да го взема, още вътре ще го метна. Айде, байко. Оживи го малко и реанимация. Тук има много такова кал, малко по-навътре трябва да влезеш. Тук в кълта няма са... Пускай го да видим дали ще тръгне. Айде, маймуно малко. Супер. Бай, коцей, ходиш ли? Как се е надуло? Одеве като го пуснах, тук вече тръгна, даже дръпна въжет. Фърли го така до живарника, там на бистрото. Фърли го там на бистрото. Там го фабе. Живо е като го пуснах и прави бръп. В парашута е возено. Не, в парашута като го изкарах, намокрих парашута и го служих в откъде го завих, бе. Сещаш ли се? Пускай го. Айде. Браво. Какво се правиш на голямо не може да си? Гледай как върви. Замина. Ето, вижда се на клипа. Това е, как е? Айде, майсторите.